Преди много, много години живял учен на име Авогадро. През 18 век той открива едно много специално число. Чрез това съвсем непросто и необятно число, Авогадро ни позволява днес да изчисляваме броя частици в един мол, без значение от големината на веществото или самите частици. Стигнал до заключението, че винаги това число е равно на 6,22 по 10 на 23 степен. Чрез него днес учените могат да преброяват частиците, съдържащи се в един мол от дадено вещество, без да използват специални везни или микроскопи. Те просто казват: имаме един мол от водород, и знаели, че пред тях стояли точно 6,22 умножено по 10 на 23 степен частици водород. Така, ако вземем един мол от една чаша с вода, знаейки, че молът е мярка за количество вещество, ние ще сме сигурни, че в него се съдържат точно толкова частици, наколкото е равно числото на Авогадро. И сега ще попиташ: на кого му е притрябвало това на пръв поглед гигантско число? Ами много е просто. Във времето много химици, физици и биолози използвали това число за техните открития и изчисления, като например производството на лекарства или пък изучаването на звездите. А знаеш ли защо точно днес, на 23 октомври, честваме откриването на това свръхважно число? Ако не си се досетил до сега, нека ти покажа. Хайде да повторим пак. Числото на Авогадро е равно на 6,22 по 10 на 23 степен. Честваме откриването на числото през октомври, който е 10 месец, а датата е 23. Ами месецът съвпада с десятката в числото, а датата с степента. Интересно, нали?